Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ще разгледаме една тема, която е изпратил Сеп. Не мога по-натам да разбера името му, но тъй или иначе темата е изключително интересна. Касае екипа на Ферари, тъй като изпратилия писмото е голям фен на италианският отбор. И въпрос е дали тази година отбор съставен от предимно италиански инженери не се справя по-добре, отколкото екипи, в които имаше доста германци, англичани, и дали не е мит фразата, че когато в Ферари работят само италиански инженери, в крайна сметка не се получават резултатите. Интересно е наистина, че това, което се случва тази година в Ферари, се ръководи от предимно италиански инженери. Тя да бъдем обаче прецизни при така коментара си на тази тема, защото в най-малка част от създаването на автомобила за този сезон участва и Джеймс Алисън през миналата година. Но, отваряйки темата за капацитета на италианските инженери, трябва да обърнем внимание на това, че действително в момента тимът се ръководи от Матия Биното, който всъщност е швейцарец по паспорт, но от италианска Швейцария, от Лугано, учила в Италия и работи действително с екип от млади инженери, с които работеше и Алисън, като част от тях са изградени в отбора на Ферари. Като традиция, по принцип, италианските инженери имат изключителни успехи, изключителни познания и начин на работа, който действително в някаква степен може би се различава от този, който има англосаксонския начин на управление на отбора. И аз лично не бих искал да кажа, че един или другия манер на работа в крайна сметка е този, който дава по-добрите резултати. Защото в продължение на десетилетия италианските инженери във Ферари са постигнали невероятни резултати. Като започнем от самото начало на Формула 1, тогава, когато в огромна степен обаче успех е зависело много от механичната част, от двигателите, от изграждането на автомобилите по един много различен начин от този, по който те се правят днес, италианците просто са имали изключително превъзходство. Самата философия на Енцо Ферари е била, че с аеродинамика се занимават хора, които просто не могат да правят двигатели. Така че в една подобна обстановка, изграждането на конкретен тип философия в строежа на автомобилите, в търсенето на максимална мощност, на страхотна динамика, може би с цената на някои компромиси в издръжливостта или в други компоненти на автомобилите, ги е водило до успех. Света се променя, всичко се променя и в крайна сметка сегашните италиански инженери в огромна част, бих казал общо в бизнеса, съвсем не са онези пряко свързани единствено и само с механиката, специалисти, които е имало в миналото. Просто една най-малка част от тях познават съвсем различни технологии и резултатите им се получават. А идеите, които имат, всъщност са изключително добри и в някакъв момент пък се осъществява тогава, когато има наистина някакъв тип по-различна организация. Тъй или иначе организацията във Ферари в момента бе създадена по един различен начин, но обстановката е спокойна и успехите идват, защото един Алдо Коста постигна страхотни резултати в Мерцедес. Наистина част от постиженията в момента се дължат именно на неговите идеи, на неговия труд. В една друга епоха, работейки във Ферари, резултатите бяха други. Сега обаче виждаме, че действително Маркионе, който също не бих казал, че е чист италянец, най-големия бос на Ферари, защото в крайна сметка човека е с канадски паспорт, със съвсем различен начин на управление на нещата. Но той натисна отбора, а Ривабене по един особен начин подреди всички и в крайна сметка резултатите пак се получават. И действително никога крайни мнения като това, че италианците не стават, са абсолютно безпочвени. Това са просто твърдения на хора, които действително, как да кажа, имат едни пристрастия, изградени по един или по друг път, които не са пряко свързани с истинската реалност. Някои от тях са повлияни от серийните автомобили, но специално в Формула 1 нещата са много-много
поставени на една друга основа в момента. Така че това, което те правят, действително буди единствено и само възхищение в момента, защото колата работи добре, екипа работи добре. Да, Фетел е германец, но действително той се чувства по един превъзходен начин и той го подчертава няколко пъти. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други теми, които ви вълнуват.